Абсолютна предизборна бомба. За най-голямо съжаление успяха да вкарат подводница и картиса в нашата листа. Това момиче, което дойде днес при вас, е подписал собственоръчна декларация. В последствие, след регистрацията, разбрахме, че тя е работник управител в казино Сезам, който е собственост на Весела Лечева, виден функционер на БСП и кандидат за кмет на Велико Търново. Така че БСП ни спретнаха поредния политически номер с тази лъжа, която не е нищо общо с действителността. Аз не мога да накарам никой на сила да подпише декларация. Тя се е подписа съвсем доброволно. Даже ме излъга, че ще накара всички от казиното да гласуват за нашата листа и била много радостна, че е в нея. Това момиче го познавам. Покрай Фейсбук беше се обърнала към мен да оправим едно междублоково пространство, за което аз си помогнах.